Татко, днеска на 19 октомври 19 октомври. за първи път ряза фенерна тиква. Тиквен фенер. Тиквен фенер. И това е на Исак първата Хелоуин тиква. Ето, чакай да видите отгоре артистично. Татко, сложи капака да видят как влиза капак. Утре Исак ще има изненада, като се събуди. Татко цял ден дълбае. Тук отстрани вижте имаме такава завъртулка. Звезда. Утре татко отзад направи коси, че вече се умори. Тук имаме криви зъби. Но трябва да се светне лампата и тогава татко трябва да светнеш вътре. Да. Вътре имаме специална изненада. Вау! Трябва нагоре, деди. By the way, Bears just lost from Atlanta. Чайте сега, дали трябва да загаса лампата. Ей! Много ни е гетска чедовището. Ще сега да видите тук звездата. Е тук. Така. Кривите зъби. Вау! И тук имаме една въпросителна. И че да ви покажа сега. Отгоре. Може да му се отваряме, ако е черепай. Ей, вижте колко е зловеща нашата тиква. Зловещо смешна. Дали така ти няма да се виждаш, ми очи да светна лампата. Това, че си застанал там. Ей, това е татко. Татко направи се да стани долу до тиквата. Ей! Това е татко, който направи тази страхотна тиква. Чете сега от тук да ги заснема. Татко дълба вече, сега 10:30, татко започна към 4, 3:30. Ей! Деди, буди се едно толкова черно да видим дали това, което аз предложих, няма да стане по-красиво. I think so. Ние много се гордеем с деди. Виж сега, тук имаме диез знак. И аума, защо той не е издълбан до края? Аз не видях. Той е само така. Няма какво да държи това. Няма какво да го държи това. Заедно и за това. Няма какво да го държи. Аз мисля, че така е по-хубаво, деди. Чакай отдалече да се види. Да, аз мисля, че отдалече е по-хубаво, защото ги очертава очите. Я да видя. О, да, така трябва да е в черно. Много ми харесват жувещите зъби. Татко трябваше аз да му помогна малко за веждите. Трябваше едната вежда да е така да направиш. Е така да виж. Нагоре. Жут да стане такъв сериозен. Това е твоя вид, да, те виждаш като дигната така. Не, мила, така трябваше да направиш. Не вижда се твоя. Ей! Така да и цял ден прави красоти. Фанер. Че да ви покажа тук, докато той рисува. Имаме още една малка, която е много гетска, такава крива. Тия са за готвене, тия не са за дълбанета. Тази е по-зловещичка за дълбане. Ето, татко е готов. Вау, дали застани сега до нея? Ей! Сега чакай сега. Това е End the Movie. Кажи бай-бай! Бай!